през V-Box 7 сега. Сега ще видите едно уникално клипче. Ще ви покажем едно клипче. Как се влиза в метро и как се излиза. В китайското метро, гледайте. Малко и в Япония ще ви заведем, но това, което се вижда в китайското метро, си заслужава. Поне тръгващите на път за работа с софийското метро ще го чувстват по-добре. Това показва колко много пространство имаме всъщност, колко ни е широко около врата. Трябва да му се наслаждаваме и да му се радваме. От V-Box 7. Наблюдавайте влизащите и излизащите внимателно. Наблюдавайте хората с жълтеникаво-зеленикави елечета. Те в момента нищо не могат да направят, но по-късно ще осигурят възможност съоръжението да потегли на някъде все пак. И твърди се, че това не е някаква извънредна ситуация. Така си е всеки ден. А си е просто така. Има такава професия. В азиатските, разбира се, пренаселени. Това наистина показва, че ни е много широко. След малко ще влязат в действие тъпкачите в метрото. Ето тук се намесва да вече. Но това е обичайна ситуация. Защото чува звънец, че е време да потегли влакчето. Ще да кажа, изпращате ни подобни клипчета. Точно такова едва ли ще имате възможност да ни изпратите, но в моята новина излъчваме всичко, което ви се стори интересно и любопитно. Това специално е от V-Box 7. Ето. Ще тръгне ли? Ти ще виждаш ли там долу, където влизат хората? Виждам. Само, че някой все още не е излязъл, иска да слезе на тази спирка. Това е неговата спирка и ще видиш, че ще бъде изпил. Ето, едно момиче слезе, например. Успя да се тръгне. Защото тук въпросът е не просто как ще влезеш, а и как ще излезеш после. Ето още един пътник излезе. А колко не са, не искам да гадаеш, ще го минат пеш сигурно. Хайде сега в Япония, където тъпкачите... Чакай още малко. Имаме ли време? С доста по-специални униформи. Чакай малко да... Ето и сега ще свърши. 17 секунди още. И така влака най-сетне тръгна до следващата спирка. Спокойни всички. Видимо не можаха да се качат в тая мотриса. Сега в Япония. Там са облечени доста специално тъпкачите в метрото. Сега това е по-старо клипче, личи си от дрехите. И са по-малко, това е преди да се доразмножат явно. Но хората са приготвени делово с шлифери. Обаче с бели ръкавици са тъпкачите, забелязваш? Хоп, хайде. Една жена избяга. Не можа да пърне това. Не, според мен бърза да направи връзка за друга железница. Още малко. Виж как се смеем, защото го гледаме по телевизора, така от разстояние. Представяш ли да трябва да пътуваш в това нещо? Но тук перона не е така пълен. Ето, хоп, напъхват се остатъците от дрехите. Поизглаждат ги. Свършиха си работата. Хайде сега на добър път. На печелившите честито. Добре, всичко е наред, всичко е обичайно, няма нищо ненормално в тази ситуация. Също клипче от V-Box 7. Хората с клаустрофобия как преживяват на път за работа, не знам.